Здравейте хора, аз съм Джеси, тук с мен е Нина и искаме да се извиниме, че от дълго време нямаше клипове и че се връщаме сега по празниците. И така решихме едно бързо кратко клипче да ви направим на тази игра тук. И нека започваме. Какво е това? Не! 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 Добре. Какво е това? Подаръче, благодаря ти, нямаше нещо. Боксови ръкавици. Глей, главата изглежда като Боксова клюш. Наистина. И се насира. Смачкахме. Мислих си, че ще чатим. Кога ли? Това нашия баща или гадже? Не знам, не ме интересува. Изглежда стар. Ей, защо ние си го отнесохме? Татко. Когато баща ми открадне биршата ми. Това тухло ли е? Кредитна карта. Какво е това? Тухва. Добре, разбра се какво е. Само краката останаха. На ти една кутия с бомбони. Как изобщо се обичате? Я виж. Ето ми е остро, бе. Това е толкова. Оу. Какво е това? Ти не съм го виждала. Е това, смени. Дали ще ни даде друго на това? Искам се пром. Не знам що. Не. Същото ще си даде. Съжаляваме хора, че го натиснахме, но просто... Да. Странното е, че тя е цялата розова, дори и колата ѝ е розова. Но не и тялата. Какво е това? Натисни го. Това за първи път го виждам. Аз също. Това е гадно. А под жената дали може да стане? Не, трябва да продължавам. Имаме рожден ден! Кой е рожденника? Жената или мъжа? Сега ще разберем. Жената явно. Жената. Може да е ухажора. Това е моят рожден ден. Не, това е на... Да, това е нашия рожден ден. Да! Дай пет! Дай пет! Така ще Браво, точно така. Това сме аз ти, а това е някой грозник. Да. О, боже. Не, защо телевизора? Поне не гръмна нас. Знам, че тя няма да ни убие. Не. Само не и диванчето. Моля те, не и диванчето. Защо и диванчето? Не, за това ще се караме вече. Това беше просташко. Това беше гадно. Какво е това? Самолет. Сърчице. И столата е розов. Лъкни за 5 секунди. Може ли? Това обувки на зебра ли са? Това ли? Да. Ей! Да, Диничка. Бебе, вървеш за едни обувки. Може да си купиш още.
кредитната карта. Нали имаш кола? Трябва да имаш и Камък, пари. но... Ооо. О, не. Какво стана? Паднах. Не, това ще го просташ. Какво е това? Това лиги вода. Какво е? What the fuck? От кога акулите летат? What the fuck? Къй се такова? Какво е това? Добре, и това е за финал. Мистериозната жена. Това мамо ли? Не трябваше да го гледам. Не. Ау, в окото ли точно? Не трябваше. Ой, хора, клипът стана твърде кратък и смятаме да направим това в едно за сега. Изчакайте. И хора, както виждате, дойдохме в каналът на Heaven и сега ще гледаме, тук намерихме някаква хора игра. Не ме е страх. Така се казва Не. заглавието. Можете и вие да играете тази. Днес ще се крещи, така че си пригответе памперс. А къде? Аз ще се Сори, аз крещи. нямам. Днес ще играем една хорър игра. Хеван, само да кажа, ако гледаш този клип, не се сърди, братле, ние много те харесваме, даже ти си на номер едно място в нашата класация за готини ютубъри и твоите клипове наистина са много готини и ги гледаме. Така Някои че, са и страшни. да. Така че ако гледаш това видео, не се сърди, че просто сме снимали, просто нямаше какво друго да правим. Не, така да продължим. Казва Хотел Реморс, която мисля, че е от преди една година, може би малко по-стара, Извинете, че забързваме малко нещата. кратка и доста я. Хорър играта. Втори октомври. Яче. Това не знам какво е. 2 октомври. Между 2 и 3 сутринта бяха чути изстрели. Между 2 и 3 сутринта бяха чути изстрели в хотел. Фак! Добре, сега. Чуваме много яко. Така, шуш. Став. Го. Страх ли те, бе, Жено? Шит, бе, защо? Гадно то, че нямам пампер. Честно ти казвам, не ме страх. Защото много откача. Какво е това? Интеракт. 8 април. Хелен е бременна. Април 8. Някаква си Хелен е бременна. Холен е бременна. Не сме го планирали. Човече, защо говориш така? Не сме го планирали така, но трябва да го приемем. Тя е единственото, което обичам. Не знам, не мога да го приема. Ние го премислихме и скоро ще се оженим. Съжалявам, хора, нататък не мога да си го преведа. Защото тя е единственото, което обичам. Защото. Обичам. Ние го премислихме. Скоро ще се... И до края... Да, преведох си го сега. И до края на нашите животи ще... Нещо там... И до края на нашите животи ще живеем заедно ли? Край на нашите животи. Живеем заедно. Бивам за преводачка. Какво това е? Добре. Бърче, побързаш ли малко напред? Съжалявам, хора, че го местиме. Яко. Но ако го гледате, може би ще напискате. Окей. Оф. Това не се отваря. Това също. Трудно тия да се отваря. Хора, така се вижда при него, не се вижда така при нас, ако виждате нещо кари в камерата. Спритваме. Не мога да спритвам. Това не е хубаво. Нито едно те да се отваря. Мама! Не искам. Добре, винаги за тъгъл има гадни работи.
А човече, малък въпрос. Да. Когато четеш тези листчета, защо звучиш така? Има някакво такова. Бе, как тичам, бе? Кой аз? Мога да тичам. Не. Хевън. Сигурно. Ето пак листче. Сигурно за да си го преведеш. И Значи сега хора, изчакайте. още такова. Така. Септември 17. Не го бяхме планирали така. Чакайте. 17 септември. Как се случи това? Това не беше планирано така да се случи. Трябваше да се оженим и да живеем. И трябваше да се оженим. Да, Чакай. благодаря, че ми го преведе. Трябваше да се оженим. Чакай. Трябваше да се оженим, но не, няма. Но нея няма. Какво става? Защо не можаха да я спасят? Чакайте малко, Защо не можаха да я спасят? Защо не можаха да спасят детето? Изчакайте малко. Значи не можаха да спасят тая Хелен или Холен, така как се казва. Не можаха да спасят детето. Това няма смисъл. Има смисъл, защото нали казаха в първата бележка, че тя е бременна, някаква си Хелен. Може поне едно от двете. Нямаше значение какво е. Не можаха да... Не успяха да спасат детето. Чакай, не успяха да спасат нея, не успяха да спасат детето. Тя беше важната. Да, тя беше важна. О! Чакай, лампите угаснаха ли? Толкова изплашена звучеше, че не се говори. Ох, кръкът ми. Хванахме пеперутки в корема. Силно е! Да. Ой, това Приготви се за още страшни неща. Още бележчици. Човече ти цял дневник ли имаш? Това е право. О, Отворени ли сме? Страх ме от музиката. Хора, не знам ако ние намериме тази игра и ние може да ще играем без на да нея. искам. Вау! Ако В чувате гърде- тези звуци, не им връщайте А в внимание. моя гардероб това ли има? Какво имаш за това? Нещо тук видях. Какво? Добре, човече, дам ти един съвет. Затвори очи и бягай на някъде. Хора, я вижте какво имаме си тук. Може би после ще ви покажем как свети. Какви са тия влакове, бе? Също искаме да ни кажете... Ето. Това е. За сега само червената светлина извинете. свети. Добре, това. Но иначе има и други. Някой реве. Също... Чух бебе. Също искаме да ви кажем, стига вие да искате да ни кажете какви подаръци Няма те никой. подариха за 21 Коледа. септември, няма Не, че на никой. нас нещо особено ни подариха, на мен ми подариха Остава си дрон тук с сам. камера. В тъмнината. А тебе? Лего Френдс. Тези плачове, Добре, тъпичко. неща, Звучи. защо не млъкнат? Накарайте... Карайте ги да млъкнат, Иличка? просто ги да Просто ги накарайте да млъкнат. Хелен, къде си? карайте да млъкнат. Хелън, къде си? Хелън? Мамът! Спри, бе! Не тръгвай натам. Дали ще усети? Извинете хора, ще въртим малко напред, защото толкова С имам 5 секунди. Млъкни. 10 станах. Къде дойде? 15. 16. 16, 20. Откъде е това бебе? Винаги затъмня някакво. Да, врата свети. Мечка страх, ме три пъти, ама...
Който не вижда хубаво, ще ви кажем, че стените се приближават. Наистина. Ох, какво става, бе? Що за Просто така? стена, бе. Ето отпред я видяхте, може би. Ето да я отсам. Влизай, нямаш друг шанс. Не, заключена. Този хотел нещо трябва Това да... сън ли беше? Не, беше реално, но той... Не знам. Този хотел нещо трябва малко да го модифицира, да не убива хората си. Да не ги смазва. 8 април. Това от началото. Това почна от начало. Гати. Това от начало ли почна? Защо? Да. Еван, да. Да. Ето отговора, Стигнах да. до тук, до където стигнах преди малко. Да. С тази бележка, където казва да млъкнат. И да насам. Ключ? Пак ли? Ключ? Пак ли се приближават те с О, проклети той трябва да стени? взема ключа. Не, човече. Yes! Супер. Така супер. Той трябва да взема. Какво е това? Какво? О, боже. Хора, ще спрем клипът за малко. Ще се върнем след малко. Извинете хора, ама ужасно на хаос след на ход от стаята ни. Да продължаваме. Така както откъде стигнахме, о боже ни! Хелп! Добре, физиономията на Хелън ме изкеф. Какво? Мисли си, че вътре има бебе. Така хора, аз също ще превеждам, но ако нещо не успея, той ще ме преведе. Септември 24. Най-накрая. За тишина. Не трябваше... Мисля, че не мога да заспа Не. и... Не трябваше да го правя. Мисля, че нещо не ми помогнах и не мога да се проведа. Но още не мога да заспа. Какво направих? Хелп ми. Не може да си преведеш Не help бе, me. не мога да го... Не, помощ, ама не мога да го съчетая с другото изречение. Пак така казвам, аз ще се превеждам колкото мога и после Хелън ще превежда. Ако не сте разбрали, хубаво. Не, само е това мога. Хелън, къде си ли там? Трябваше ми Хелън. Най-накрая. Тишина. Мислех, че ако го правя това ще ми помогне. Но все още не мога да заспя. Какво направих? Но ме загубя без нея. Имам нужда от теб, Хелен. То се убил детето, но сега ще стане нещо гадно. Свали си слушалките. Ама и ние още го чуваме. Човече, колко слушалки Кой не не ми харесва? е на мен. Ай! Станите, нали още се приближава? О, майко! Какво? Телефона му. О, майко, много е страшно от твоя телефон. Още. Те се е напрегнал са. Нали пак няма да почна да се приближават? Тръпки. И все още тръпки. Аз съм коридор, че няма врати този път. Остава е. Има само лампи, които не виждам дали светят или не светят. Бележки ли бе? Стига на късо, бе! Бе. Изнете хора, интернет е страшно гаден. Нека първо да видим нещо за взимане има ли тук? Това празна бележка ли? I'm coming. Кой? Привин се. Не съм. Дей, сега тук нещо бяло мисчиш. Ето го, аз го видях! Какво е това да фак? Шит! Човече, натискай шифта, натискай го! Ти не го ли прочете верно, той не натиска шифт. Какво беше това? Човек с крила? Демон. Та хора, както ви обещахме, набързо ще ви покажа лампичката. Сега се връщаме. Почвай. И ето хора, нашата лампа! Посочи нагоре, бе, човек.
Ако не я виждате, може да ви е Пази се да трудно. завъртя да видя какво ще стане на земята. Хора, не обръщате внимание на тази куковица. Та е една наша братовчетка за наша жалост. Добре. И хора, това смятаме да бъде за клипът. Аз съм Джеси, тук с мен беше Нина и весели празници! Чао!